Днес с Ники имахме един прекрасен снимачен ден на едно много специално място, а именно бар Шрёдингер. Нека заедно разгледаме. Не сме ли малко крукнати? Ами, на една страна. Какво правиш? Шараждаш ли? Аз съм Поли. Аз съм Ники. А това е The Drive of Music. Приключи първия снимачен ден на Само любов. Нашите приятели от бар Шрёдингер бяха така добри да ни приемат. Атмосферата беше прекрасна. Мисля, че се справихме много добре за времето, с което разполагахме. Мисли, да. Без граници, условия, без трикове, само мястото е чудесно, има няколко помещения, които ние използвахме на пълен потенциал. Всяко от стаите в бара има свой уникален чар. В момента сме на първия етаж, където е сцената зад нас и самия бар. Ще видите кадри от всяко от тези места. Шрёдингер се намира в центъра на София, на улица Свети Кирил и Методий, много близо до Сточна гара. Може да приюти, не знам, 50-100 човека. Има прекрасна градина и в топлите месеци съм абсолютно сигурна, че е оазис за едно добро вечерно прекарване. Тук беше нашия концерт с Деси Бозукова на 12 октомври. И ето тук, малко зад Поли, беше мястото, където аз за първи път свирих цял концерт джаз с новата си китара. И това не е всичко. Имам още по-нова китара. Така е, при него китарите, колко станаха на брой? 10? 10 или малко повече това, кой ги брои, нали, да не се... Това са подробности. Освен ако не разполагаш със собствен склад. Или не ме изхвърлят от къщи. Първите си, може би 10 години, аз имах една акустична китара, с която можеше да се свири. И исках да свиря с някаква по-блусарска китара, защото вече бях почнал да свиря блус и тия металските китари не вършиха работа. Някаква китара за 75 евро беше тогава, или 70 евро, нещо такова. Това е телекастъра ми, на който до ден днешен си свиря и ми е много приятно. Аз съм абсолютно сигурна, че тя десеторно си е изкарала цената, в смисъл... Да! Hello! Hello. Hi! Don't worry about us. We can go upstairs to play. Sure. So we don't bother. Oh, alright, thank you. Thank you. We'll be 10 minutes. And 10 minutes to finish? Yeah. Okay. Yeah. Maybe you... It's okay, we don't bother. Alright, okay. Cool. Какви мили хора. Това беше полицията. Ние сме в Амстердам. Ще отидат горе, защото са двама и някак си, нали, да не стоят сами. И... И тази китара, въпреки че звучи не кой знае колко добре и не е никак интонирана, всъщност много си ми харесва и с тази китара съм направил сумата и записи. И сега напоследък вече като почнахме да свирим джаз и видях тази китара много красива и за много малко пари и си казах... Какво много пък... малко са парите, защо не? А това обикновено си го казвам всеки път, когато ни плащат. Да. В Шрёдингер има барабани, има озвучаване. Сега, има китари, не знам дали ще вие да свирите на тях, но има. Носете си китари, когато искате да свирите в Шрёдингер. Освен ако свирите на някакъв друг инструмент.
Тогава не носете китара, няма да има смисъл. Трябва да си носете своя инструмент. За първи път на живо ще може да чуете само любов на 25 ноември в джаз бар. Така че заповядайте. Ще бъде интересно. Добре, насладете се на кадрите от работния процес на само любов. Благодарим ви, че гледахте това видео. Абонирайте се за канала ни, харесайте не само това видео, може би и някои други. И се надяваме да се видим следващия път. Аз съм Поли. Аз съм Ники и вие бяхте с The Drive of Music. До следващия път! Виж сега, поне аутрото стана.